Днес ще ви покажа как процедираме, когато дойде цвят без номер и не знаем нищо за него. Клиентът ми е донесъл една капачка, знае се единствено, че е Ауди и нищо друго. Показвам ви как действаме, за да направим точния цвят. На първо място трябва да полираме капачката, за да добием истинска представа за цвета. Сложихме малко паста. Полираме детайла, за да може да има максимално коректен цвят, след като направим снимката. Забързваме го с микрофиберна кърпа. И приемаме, че вече имаме една чиста капачка с идеален гланц. Сега следващото нещо, което трябва да направим, ще направим снимка с чекера на Axicolour. Сега ще ви покажа как ще правим това. Въвеждаме марката на автомобила, знаем, че е Audi и нищо друго. Audi, така. Audi и правиме снимка. Снимката е готова. Сега трябва да синхронизираме устройството с компютъра. Стартираме синхронизация. Готови сме. И сега се прехвърляме на другия компютър, за да видим какво ще излезе. Значи влизаме в измервания. Намираме си аудито, което искаме. И редактираме измерването. Ще му дадем марка на автомобил. Значи може да му въведем марка на автомобил, може да се извади и собствена рецепта. Тук знаем, че е Audi, затова слагаме Audi, защото ще извади сега от софтуера всички най-близки Audi-та с този цвят. Само секунда. Компютър ни дава собствена рецепта. Влизаме да видим какво ще ни каже. Значи на това Audi ни казва, че номер е LX7P, като най-близко. Влизаме в други съответствия, да видим дали няма нещо по-близко. Има най-различни, но ще се доверим на преценката на компютъра. Влизаме в първото и пускаме 100 грама боя на 100. Пускаме 100, за да може да направим контролата, да знаем дали това е нашия цвят. Ако не, той винаги може да се направи още. Сега ще ви покажа как ще стане. Машината е разбъркана, така че отвъртим още веднъж. Компютър казва, че е една 10 септември, затова слагаме допълнителна тежест, за да може да го хванат пълтара. Това е една 10. Ако искате,
пак особена тежест, да не ги издържа картона. Много внимателно ги слагам. Ето ги 3 десети. Успяхме да ги хванем на тях. Точка 1. На 14.3. Капна една десета повече, което не е никакъв проблем. 740. Кутия за смяна, но мисля, че ще ни стигне за нещо количество. Трябва да сложим 20.4. Ако не стигне, ще я сменим, но би трябвало. Толкова малко винаги има. Готови сме. 20.4 стигнем. И това би трябвало да е готов цитър. Сега ще го сърдим, разбира се. Взимаме една линия да разбъркаме боята. Трябва да се разбърка хубаво, за да има коректен цвят. И сега трябва да го сравним с детайла. Така, само секунда да ги махнем тези неща тук. Така. Детайла го сложихме. Ето капачката. Не, пръскаме с Color Check. Color Check, това е имитация на лак. Пръскаме спокойно върху капачката. След 10 минути той изчезва от само себе си. Но по този начин имаме лак. И налагаме. Ето го цвета. Съвпадат частиците. Поглеждаме на флоп. Това е фронтално. Поглеждаме на флип. И ако ни удовлетвори, боята е готова. Все пак, това е лампа, която ни дава дневна светлина. За наша по-голяма сигурност винаги излизаме и навънка да я сравниме на слънчева светлина. Как ще бъде? Цвета, мисля, че съвпадението е на 100%. Отговаря на флип, отговаря на флоп. Това е нашия цвят. Благодаря ви за търпението. А къде се намира магазинът?
Значи магазинът е булевард Сливница 109. Това е на самата спирка на рейсовете.